да се запишете предварително. За повече информация потърсете нашия администратор. Спечелете своята британска котка. Участвайте в томболата на международното лицензиране изложба на котки и спечелете чуждестранна британска котка шоу-пас. Цената на билета е 2 лева. Всеки трябва да запише своето име и телефон на гърба на билета. Билет можете да купите на касата. И не забравяйте, билета за вход не ви дава право да участвате в томболата. Аха, мами. Храната за котки Ямс е с бълнуващо свежо вкус, като всеки 7-10 котки предпочитат новата храна Ямс с пребиотици. Поръчайте храна за всяка котка, за да задоволи всички етапи на живота на котките и техния начин на живот. Ямс Kids пребиотици предлагат